Моята най-добра комбинация за грижа за себе си. Сега ще ви разкажа каква е тя. В случая най-добрата комбинация за мен е почивка на море, грижа за външния вид и здравето с Oriflame и грижа за душата ми, за моята психологическа нагласа с прекрасния курс Super Jump, който започна от 2 дни и на който присъствам, докато съм на почивка на море. Наистина за мен това е много добра комбинация и аз се чувствам прекрасно. Грижа се за себе си по всякакъв начин и това се отразява както на настроението ми, така и на нещата, които се случват в живота ми и също на здравето ми. Ако някой от вас иска да научи малко повече за тези мои начини да съм добре, да се грижа за себе си и да ми се случват хубави неща, нека да напише "искам" в коментар, за да се свържа с него. Един прекрасен, чудесен, много усмихнат ден ви пожелавам. Чао и до скоро!